Най-старите автобуси в Сливен, от Тойла. Той автобус не е спрял на спирката даже. Ама се знаме дали той да седна там. Да седна и там, мога да снимам отвънка. Не седни, но няма да пречиш още. Птицата тук. Оля? Аз съм я виждал тази по 17-ката. И аз съм първо.
са дулилта една от 405-та. Мерцедес от 405-та, мисля, че не са толкова стари, колкото тези. Тя са най-старите, предполагам. И да се пишат до Бургас. Ремонта вече свършил. Така че влаковете вече се виждат до Бургас. Няма да има вече връзка с Зимница. Чикорите. Той вече е тръгнал. Нещо странно за автобусите, че малко ги пушат. Все пак са нормално стари автобуси, нормално да спушат. Ето тук служебен телефон, всеки автобус си има служебен телефон. Тук с номера му, дето пише 175 или 25, 35 не мога. Видеото ще бъде качено скоро. Аз преди съм се возил на такъв по четворка, никак не ми е пушил. Тук гетката е най-хубава. Пътнически превод е от Енгия. А ето е там от 405-та.
там в синий автобус. Още един такъв. Те предполагам, че вече не са, някои от тях не са градски. Извън градски може да се каже, че са. Завършваме скипчето. Иначе ще го кача. Ще бъде качено скоро. И от тази спирка, дето се возих на шестицата на отиване. Но не знам името. Това само мога да кажа. Дамарски мост. Значи спирката се казва Дамарски мост. Това е до Дамарския мост. Ето тук, където обръщат всички автобуси, включително 33 към тази посока. Цялно петицата съм я виждал да спира на тази спирка и да обръща нататък. Това беше видеото на тази спирка. Ако е така, проспекте по един лайк. Абонирайте се. Довиждане. И ако ми е хора, чао. Ей го автобуса. Инвентар е номер 163. Не мога да повярвам. О, майко. Сериозни проблеми си имат. Ето, за видеото хора. И от мен е чао.